Добър ден, приятели! С вас отново Лариса Василева, вашият персонален гид в света на Siberian Wellness. И съвсем не случайно стоят до тези красиви цветя, защото днес ще продължим нашия разказ за серуми на красота, ампулни концентрати на Siberian Wellness. Всички вие, които сте гледали част първа за серумите на красота, естествено очаквате продължение, защото ви разказах за три серума. Разказах ви за серум Възраждане, за серум Лифтинг и гъвкавост и за серум Хидратация. И днес ще ви представя четвъртия. Никак не е случайно, че точно него, този серум, го оставих за отделен разказ. Той го заслужава. Но първо да ви напомня, че всички серуми на Siberian Wellness, ампулни концентрати, най-новата част от прекрасната колекция Experalta Platinum, всички тези серуми правят чудеса. Какво значи правят чудеса? Действат мигновено, качествено, съдържат най-голямото количество, най-модерните съставки, при това изключително на натурална и растителна основа. И сега ще ви представя четвъртият от тях. Ампулен концентрат с бакучиол. Този ампулен концентрат с бакучиол не се появил случайно, защото няма какво да си кривим душата. Един от въпросите, който би искала да реши всяка една дама, която вече не е младо момиче. Анти-ейдж терапия. Анти-ейдж ефект. И всички фирми, които работят в областта на козметология, знаят, че най-ефективният компонент, който действа против стареене, който подмладява, се казва ретинол. Да, но има проблем. Ретинолът не е много безопасен. Той може да предизвика алергични реакции. При неговата употреба по-често се случва, че кожата става суха, чувствителна, реагира даже на въздуха, става раздразнена. Какво да правим? Отговора е тук. Съществува растителен еквивалент на ретинол и се нарича бакучиол. Тази билка отдавна е известна в китайската народна медицина. Има невероятно антибактериално действие. С нея се лекува раздразнената, не само кожа. Но като говорим за анти-ейдж ефект, важна е концентрация на този растителен компонент. Добавихме хидрасинол, който може да предотврати всякакви алергични реакции, който действа като, заедно с бакучиола като истински анти-ейдж ефект. Този концентрат е за суха, много суха, супер чувствителна кожа и най-вече за дълбоките бръчки. За тази цел в него има 14 масла. Правилно сте чули? Цели 14 масла. Няма да ви ги изброявам всичките. Важното, че в този серум няма нито една капка вода. Той е концентрат с масло. И една капчица или две са напълно достатъчни да покрием цялото лице с масажни движения. Но и това не е всичко. Добавихме растителен сквалан. Не, не го бъркайте, не е сквален. Растителен сквалан. Това е съставка, която широко се използва в дерматология.
за помощ на кожата след лазерни процедури, за много сериозни проблеми с кожата. Така че, като започнем от анти-ейдж терапия, минем през проблемна кожа, включително и кожните заболявания, този серум е за вас. Но трябва да ви кажа, че няма как да го използвате всеки ден, всяка вечер. 2, максимум 3 пъти седмица. И не случайно съм казала вечер. Вечерно време се използва серума, като 2 капки се нанасят в областта на лицето, естествено шията и деколтето. И нищо друго. Нищо друго не се използва. Върху този серум не се нанася крем. Нанася се вечер и на сутринта ефекта е забележим. Но помнете, 2, максимум 3 пъти седмица. И да повторим, как да използвам всички наши ампулни концентрати. Започваме сутринта с ампулен концентрат Възраждане, който дава детокс. Пълен детокс на организма и възстановява кожата. Възраждане може да се ползва сутрин и вечер. След като попием, сутрин препоръчваме да се сложи серум хидратация. 3 вида хиалуронова киселина, много други съставки, които дава влага. А не забравяйте, че влагата е втория, загуба на влага, втория фактор на стареене след слънцето. Вечер използваме лифтинг и гъвкавост или представения преди малко ампулен концентрат с бакучиол. Приятели, наистина се влюбих в тези концентрати. Наистина смятам, че са серуми на красота. Използвам ги вече няколко седмици. За ефект, истински дълготраен ефект за подмладяване на кожата, за кожата, която харесвате и тя вас, защото се грижите за нея, ампулните концентрати на Експералта Платинум е идеалното решение. Ако още не сте се абонирали за канала ми, сега е момента да го направите. Чакат ви много други интересни разкази. До нови срещи, приятели!